душчето, кръченцата, после да няма пясък в леглото. И вече на морето. Здравейте, приятели! Да, това съм аз, Хари. И да, това е лично и практично. И тъй като съм провокирана от първите слънчеви лъчи на пролета, не знам за вас, но на мен вече ми се доходи на море. Затова днес реших да ви покажа един специален, минималистичен интериорен дизайн. И по този повод съм много щастлива да кажа добър ден на Любен Тосев. Здравей! Здравей, Любене! Много ти благодаря, че ни покани. За мен е чест, да ни дойдете на гости. Сега е момента да дръпнем завеста и да кажем на нашите зрители, че ще ви покажем една трилогия. Три поредни епизода ние ще ви покажем интериорният дизайн на кемпер. Точно така. Дръпане на коя завеса? На тази въображаемата. Тоест, откъде? От дръпането на завеста. Люба, кажи ми, от колко време се занимаваш с това нещо? Професионално се занимавам от няколко години, но преди всичко за мен е начин на живот. С който начин на живот с повече от 10 години го превърнах, хобито го превърнах в професия и определено намерих моето призвание. То и аз бих намерила така моето призвание. Да. Първо така да си лежа едно хубавко на полянката, после да си легна вътре в кемперчето. Тези дълги крака, как ще ги събера в този кемпер? Ще намеря място. Само трябва да ти призная, че аз до този момент никога не съм се возила в кемпер, никога не съм правила почивка, екскурзия с кемпер и не знам абсолютно нищо. Тоест аз съм тотален лаик в тази сфера. Определено ще ти е интересно и нещо, което ще се впечатли и нищо чудно я се заребиш и ти, както много хора. Надявам се да е така. Айде сега да влизам и да ми разказваш къде какво има. И така, влизаме, настаняваме се и вече се намираме в кемпера. Подготвил съм салата и всичките останали неща. Виждам, че си се подготвил добре. Салатка, да, черви домачета, всичко е супер. О, и круасанчета за закуска. Ох, така мога 100 години да работя. Малко масичката. Имаш нужда от маса? Да. Една гореща. Охо! Заповядай. Така, я дай сега кросанчетата наблизо. Много ти благодаря. Да, даже е тук така. Ти ще си вземеш, ако искаш. Много приятно, много минималистично всичко. Аз отново ще го кажа. Обаче, ето, че има място за всичко и за закуска. Първото нещо, което ми прави впечатление, седалките се обръщат, въртят се. Все пак се намираме на 10 квадрата и на 10 квадрата имаме освен спалния, дневна, кухня, баня и туалетна и все пак това трябва е да автомобил, вози, който трябва да се кара. Да. Това е лампичка, цак, цак. Какви са тези джунджурийки тук? Можеш ли да ми кажеш? Това са таблата, които показват колко ток имаме, колко вода имаме останала. От тук управляваме също така отоплението и топлата вода. Така, искаш да кажеш, че имаме и топла вода тук? О, да, да, да. В банята, предполагам. Да, да. Баня, туалетна има ли? В кухнята има баня, има туалетна. Уху. Напълно функционална къща, която може да се ползва дори и зимата. Дори и зимата? Да, да, да. Много, до много, минус много 20 интересно. Градуса, минус 20 навън, е напълно функционално се използва. Така, сега аз почвам да ровичкам, нали? Нямаш нищо против. Тук, да. Първото място, което ще... Чувствай се като у дома си. Това предполагам, тук е местенце за посуда, за чаши, може би... Тук е за всякакви неща, свързани с дневната, за книги, за карти за игра. Прави впечатление, че всичките шкафове в кемпера са оборудвани с лампа, която в момента, в който отвориш и светва, осветява цялото пространство вътре в шкафовете. Точно така. Ето сега това е пространство номер едно, ето и пространство номер две, където може да се събере всичко. Естествено, тук когато ни е прекалено топло, отваряме го. Отваряме, да, мога да покажа как става. Отваряме и разбира се, за да не влизат тъмнителната штора, за да не влизат буби комари и всякакви пеперуди, имаме комарник. А нощно време всичко се затъмнява и става перфектно тъмно, идеално за спане. Много обичам, когато в минималистичното пространство е помислено за всичко. Просто много ви харесва. Специфичното при кемперите е, че всички шкафчета, чекмеджета са оборудвани с заключващи механизми, така че като вече къщата ни тръгне да се движи, да не е да почнат да се отварят и затварят шкафчета, чекмеджета и да падат всякакви неща вътре. Да, да, да. Затова има това заключване, което е с... И евентуално, ако се набият едни спирачки, нали да не изпопада всичко, което сме сложили вътре в кемпера. А, имам един важен въпрос и то е, когато кемпера се движи, когато шофьора е тук,
до него се вози още някой. Децата, да кажем, че имаме две деца, те могат ли да си играят там или трябва задължително да са седнали с колани? Значи, какъв е закона? Закона казва, че това са другите две места, на които трябва да се возят децата и те са свързани с колани. Ох, ми тази салата така ми изкушава. Ама айде сега да не ям в ефир. Веднага махам. Да. Разкажи ми сега това... Момент. Тук виждам, че това се сгъва. Това се сгъва. Това е освен капак за мивката и работна пошка, която може да се ползва. Всъщност се завърта. Така. Това надолу, при което тук просто се затваря. Става под... изцяло. Скрива се мивката. Прави впечатление детайлите. Плот е от кореан. Вид пластмаса, която имитира мрамор. Аха. Улекотено. При кемперите всичко улекотено. Имаме котлон. Имаме котлон. Това даже... газов котлон ли? Газов. Това е единственото нещо специално в този кемпер, което е на газ. Всичко е направено така, че да се събира в малко място. Примерно тази каничка, която когато не я ползвате, просто е сгъвате. Страхотно. Така, че да се събира на малко пространство. Тази тенджера е по същия начин. И тенджерата? Да. Дори тенджерата е на същия принцип. Понеже тази врата се ползва за, разбира се, за проветрение. Точно до теб има лампа с USB, на която да си зарадиш всякакви смарт устройства. Така, ето, включвам си, взимам си книжката, чета си. Определено по-доброто от таблет. Да. И ето даже, да покажем за нашите зрители. И виждаш морето навън. Гледам моренцето или пък планината. Ето, навсякъде шкафчета. Малко ми е като в самолетна кабина. Свиква се. Това е най-големия чар, че това е една вила, която всеки път, като отвориш вратата на твоята вила, гледката е различна. И си на ново място. Да. Ох, на това му казвам аз свобода. Трудно се постига по друг начин. Същевременно не ти липса комфорта на дома. Да, в 10 квадрата си не си в 100, 200, 300, но имаш всичко необходимо, за да пълноценно да изкараш почивката. Аз ще подремна още малко, не знам за тебе. Заповядай. Оставям те да подремнеш. Колко е пътя до Малдивите, знаеш ли, до Карибите? С кемпер ли? С кемпер. Почти не се усеща. Така, сега, аз се наспах каквото се наспах. Време е да приберем всичко в гардероба, което не ни е необходимо в момента. Ето така. И най-важното, да идем до тоалетна. Това е нашата тоалетна. Отварям и показвам. Мивка като мивка, но не само. Гледнете, уважаеми зрители. Тук правиме просто така. Отваряме до момент, в който ето тук се защипва и това моментално става стена. Ето, взимаме си душчето, слагаме си го тук. И да, окей, нямаме кой знае колко много място, но имаме достатъчно място да си вземеме нормално душ. Даже се помисли къде да си сложи кърпата. И е време за къпане. Хайде, чао! След сладък сън и свеж душ. А, Люба, здравей! Аз очаквам да се наспиш. А ти какво? Изпи едно кафе, изпи едно вино и сега? Да. И сега е време да покажем багажното отделение. Айде покажи ми багажното отделение. Ти си починал, така че сега ти ще приказваш. И този багажното отделение в задната част на кемпера. Отварят се тези врати. Това е мястото, на което можем да отварим багаж в кемпера. Но още преди да стигнем до багажа, тук е отделението, в което са газовите бутилки. Като специално е пригодено за съхранение на газ, виждаш уплътнението, което има голям отвор, понеже газта е по-тежка от въздуха и пада надолу. Така. Ако не дай си Боже стане стичане на газ, тя излиза надолу през този отвор, излиза под кемпера. Няма шанс да влезе вътре. Всичко е обезопасено. Още шкафчета. Още шкафчета. Гледнете,
от едната страна, от другата страна, навсякъде шкафчета. Това са Envид перчати гайки, да. Т.е. може да демонтираме. Всичко е модулно така. В тази част. Всичко е модулно, може да се демонтира заедно с този под, да се махне да. И тогава вече могат да се транспортират и по-високи, по-обемни неща. Иначе, в момента, както е конфигурацията, имаме две нива на пода. Съответно тук за маси, столове, барбекю, точно така. Тук за някакви тоест, други неща. Ако си направим екскурзия, наистина си опънем една тента с столчета, масички и така нататък, да. Те могат да се превозват тук. Това е външен душ. Външен душ? Да. Включва се смесител, топла студена вода, за да си измием краката от пясъка, да измием кученцето. Ама вие сте помислили наистина за всичко? Наистина всичко е помислено тук. Страхотно. Ами, според мен нищо друго не ни остана, освен да затваряме кемпера, да. Събираме багажа и да видим къде ще се съборим утре. И така, уважаеми зрители, първа газ е към морето.